Здравей се, Камелия, и днес ще говорим за вегетарианството. По какъв начин ни помага да се развиваме като от личности, които работим за изграждане на нашите добродетели, се развиваме така, че да станем едно колективно, добре работещо общество, хора, които са свързани съзнателно помежду си. Вегетарианството е един метод, който ни помага да работим с все по-голяма чистота, да усещаме тялото си и физическото, и енергийните си тела като добре работеща система и да развиваме светли мисли, благородни чувства и добри дела. Силната ни воля укрепва благодарение на приемането на все по-чиста храна и стремежът ни към приемане на такава храна ни помага да придобиваме тези силни мисли, тези идеи, които отгоре ни пращат, за да може да ги реализираме. Колкото по-съзнателни ставаме в нашия живот, толкова по-добре приемащи сме и към околните. Ние се опитваме да ги разбираме, тъй като има огромно разнообразие между нас и всеки носи различен опит. И затова е много важно, когато ние общуваме с приятели, роднини, да се опитваме, включително и непознати, разбира се, да се опитваме да изглаждаме нашите отношения и да сме все по-приемащи, все повече гъвкави, меки в отношенията си, така че да може да се развиват добре и да създаваме добри взаимоотношения помежду си. И вегетарианството е един такъв метод. Това е метод на една висша чистота. Ние може чрез нашите отношения да се свързваме по такъв начин, че дори и без думи, а с вътрешна връзка, да разбираме много повече. Аз съм вегетарианец, водя чист живот. И учителя Бенисад Оно казва: да, на физическия свят си вегетарианец, не ядеш месо, но в духовния свят си пълен месоядец. Ти си горд човек. Какво по-голямо месоядство от това? Всяка храна, която остава много излишъци в организма на човека, е неподходяща за него. Истинската, т.е. чистата храна, не остава никакви излишъци, а се асимилира и напълно от организма. Това се отнася както за физическата храна, така и за духовната, за мислите и за чувствата. При сегашното развитие на човека все още е нужно да има такава полярност, която да е свързана с доброто и злото, с вегетарианството и с месоядството, тъй като това са едни методи, по които могат да се получат взаимоотношения помежду ни. Тоест, един дава, друг приема. Това са като връзката между единицата и нулата. Тоест, един е пълен, друг е празен, и ако ние в едно отношение сме по-напреднали, то не бива да подценяваме качествата и на хората, които се хранят по различен начин от нас или имат други идеи, други разбирания. И всъщност е важно да разбираме колко много може да научим взаимно помежду си. Защото доброто расте във всички ни. И по този начин, чрез една висша идея за вегетарианството, ние ставаме всеприемащи и все по-търпеливи и смирени помежду си. Във времето, ако подхранваме нашите мозъчни центрове с все по-висши мисли, то и нашите прояви ще се изменят. Така че ние ще се изпълваме с силна вяра, че всичко, което ни се случва, става за наше добро. Нашата висша идея е да ставаме вегетарианци по вътрешен път. И на физическо, и на духовно, и на божествено ниво. Защото вътрешното вегетарианство е нещо, което ние изграждаме във времето. То не е нещо, което ние започваме и сме развили напълно, когато започнем да се храним с растителна храна. Вегетарианството е един метод, който във времето все повече укрепва в нас и се изчистваме за все по-чиста храна, все по-фини усещания, все по-висши мисли. Храната, която човек употребява, трябва да отговаря на неговата мисъл. Между човека и храната, която той употребява, трябва да има известно отношение.
Той трябва да обича храната, която употребява, но и храната трябва да има разположение към него. Това наричаме жива храна, жив хляб. Христос казва: аз съм живият хляб. Вие ще намерите този хляб във всички храни и плодове. Търсите ли Божественото, ще го намерите и в храните, и в плодовете. За да се свържи с Божественото в храната, човек трябва да яде всичко с благодарност и любов. В това се крие философията на храненето. Който е могъл само един път в живота си да яде с любов и благодарност, той е разбрал смисъла на храненето. Не е въпрос да яде човек разнообразна храна, но той трябва да яде с любов и да благодари на Бога за великото благо, което му е дал. Това е най-простата храна и тя е благословена. Вегетарианството е метод, чрез който да може да развиваме нашия висш аз и да разширяваме съзнанието си, като го издигаме към колективно съзнание. По този начин ние може да разбираме другите и когато има някой около нас, който се храни с местна храна, пуши или има определено поведение, ние бихме могли така да го приемем всестранно, така че да го видим и като други наши прояви, тъй като ние понякога също имаме димни мисли, задушливи чувства, неблагородни постъпки. Така всъщност с едни прояви ние може да ги сравним с друго наше поведение, така че всичко да ни бъде от полза. И един наш стремеж е винаги да сме доволни, да се радваме от всичко, което ни се случва, защото то се случва за добро. И понеже ние не винаги виждаме пълната картина, понякога си мислим, че няма пълна разумност. Но всъщност всичко е разумно и се случва, за да може да работим все по-осъзнато помежду си. Ако ние разгледаме поведението на една мишка, която краде зърна в хамбара и взима от зърното, човек става недоволен, ако не разбере смисъл на това нещо. Защото дори една такава проява ние може да я сравним с качествата, които проявяват хората, тъй като и те понякога крадат мисли и нямат такива чисти отношения. Понякога и времето си взимаме един на друг, така че дори едни такива прояви, като действие на една мишка, ние може да сравним като отношенията помежду си. И винаги във всяко едно нещо да търсиме връзките, взаимоотношенията и да разбираме защо се случва. Благодарение на вегетарианството може да наблюдаваме какви външни и вътрешни промени се случват. И да виждаме как във времето ние имаме нужда от все по-голямо вътрешно разнообразие и външно еднообразие, което се изразява и с приемането на все по-проста и чиста храна. Ние бихме могли да разгледаме различните аспекти, чрез които вегетарианството ни помага. Като започнем с здравния аспект, нашата физиология, нашата генетика е изградена по подобен начин, като с растителноядните животни, като може да сравним зъбите, костите, зъбите, ноктите, храносмилателната система като дължина, слюнката, киселиността на стомаха. И по този начин, сравнявайки дори и външно нашата близост, ние разбираме колко близки сме ние с тези животни от повече, отколкото с месоядните. Във време на еволюцията на човека, той е започнал да се храни с местна храна, като първоначално неговата храна са били чистите плодове. Във времето на тази еволюция той е започнал да се храни с местна храна и е достигнал до едно ниво на крайно индивидуализиране, но това му е помогнало да може да развие определени качества в себе си и по този начин във времето да укрепва и в други прояви. Човек в момента е стигнал до една гъста материя. Това също му помага, защото в тази гъста материя ние ще може да донесем едни високи идеи, които да ги приложим дори и при трудните условия. Ние сме се приспособили във времето към тази храна, но това не означава, че е нужно да продължаваме по този начин
все пак във времето вероятно би се случила някаква генетична измяна. А всъщност ние чрез тази чиста храна бихме могли да ставаме все по-финни и гъвкави в своите отношения. Има мнение, че има незаменими аминокиселини, соли, витамини от Б-групата, но те всъщност са заменими с други храни. Така че от тази гледна точка ние също не бихме могли да се притесним. Също може да говорим за едно огромно разнообразие във видовете на храна, които има. Докато местната храна, обикновено хората се съсредоточават върху няколко вида храни. И затова има огромен избор на храна. И всеки човек е нужно да се свърже с тази, която най-добре му подхожда, най-близка я усеща за неговото развитие, така че да може най-много да му допринесе. Когато ние се храним с животинска храна, нашите сетива огрубяват, тъй като тя е в много гъста материя и за да може нашето тяло да се приспособи към тази храна, то започва да я приема все по на повърхностно ниво. И когато един човек се храни основно с такава храна, то обикновено, ако опита някаква по-проста растителна храна, то обикновено не може да я усети с всичките и качества, тъй като все още неговите сетива не са привикнали към нея. И затова във времето хората, които преминават към такъв тип хранене, споделят колко във времето все повече им се развиват тези усещания. И във времето ние се стремим към все по-проста храна, все по-малко смесване на продукти и по този начин ние може да усвоим много по-пълно всичко съдържащо се в храната без външното изобилие. Ние чрез външното еднообразие внасим в нас много повече, отколкото чрез една външно богата трапеза. Когато ние се храним с определена храна, нашето вътрешно, съзнателно или несъзнателно отношение и желание да придобием определени качества от тази храна. Когато някой човек желая да се храни с определен вид месо, то ние вместо вътрешно да изпитваме негодование, може да си помислим какви качества всъщност този човек в този момент би желал да придобие. Защото ако един човек се храни с свинско месо, той може би в този момент би желал да придобие от доволството на това животно или по друг начин, но по някакъв нас вътрешен начин да търсиме смисъл защо тези хора се хранят така, вместо да ги упрекваме или по други начин да се опитваме да се свързваме с тях, за да може те да разбират смисъла на храненето. Когато ние се стремим към приемането на храна, е препоръчително да имаме все по-чиста идея, да се стремим към приемането на чисти зърнени култури, които са по-близко до старите сортове, като например зърното лимец, което расте при най-различни условия. Може да приемем храна като бобови култури, като много плодове и пресни местни зеленчуци. Като нашата мисъл е добре да е насочена за качествата, които притежават тези растения, тъй като те могат да бъдат свързани с физическите, духовните ни изяви, да могат да бъдат свързани с планетите, да разбираме и да гледаме как е изграден дори един плод, един зеленчук и да виждаме цялата красота, защото във всичко около нас работят изключително много светли същества, които са работили в изграждането на тази материя. И колкото повече ние виждаме висшия смисъл и тази красива картина, разбираме колко съвършено е всичко и колко всичко е на място. Нека да приемаме храната с любов и благодарност, да се храним спокойно и смирено, да дъвчем съсредоточено и продължително, за да се захранят мозъчните ни центрове с фини качества на храната. Защото само по този начин ще има възможност да извлечем ценните сили, на които е проводник. Захранването на стомаха, което се случва
обикновено чрез поглъщането на храната е едно крайно състояние, при което се захранва част от физическото тяло, но тези финни каналчета, които са в нашата уста, които успяват да приемат тази жизнена енергия в храната, праната, която да захрани мозъка ни, се случва чрез съзнателното дъвчене, бавното приемане, приемането на по-проста храна, така че да може да не се получава такова твърде голямо разнообразие. Тогава всъщност ние успяваме да се повдигаме в еволюцията, тъй като ние се свързваме по-съзнателно с всичко, което приемаме. С каквато храна се храни човек, такива елементи внася в кръвта си. Като знае това, той трябва да пази чистотата на своята кръв, защото от нея зависи здравето, от нея зависи и психичното му състояние. Други аспекти на вегетарианството може да погледнем като икономическите, тъй като при отглеждането на животни са нужни повече ресурси, отколкото отглеждането на растителна храна, но все пак при отглеждането на растителна храна е добре да се насочим към екологичното отглеждане, тъй като ако говорим за общоприетите норми, биха могли да се излеят огромно количество химически вещества и да се използват модифицирани семена. Така че, ако говорим за икономически и екологичен аспект, то ние е добре да се насочим към смисъла на това, което правим. Тоест, не просто да насаждаме растения, ами всъщност те да бъдат обгрижвани по един по-разумен начин. Така че да има отношение към земята и тя след това да връща с любов своите плодове на нас. Етичният аспект е методът, чрез който може да спомогнем на хората около нас да разберат за чистата идея на вегетарианството и е добре да бъде насочен в посока на развиване в тях на любов и миролюбие към животинското царство, към ненасилие и състрадание. Тъй като има посока на мислене сред хората, че би било по-полезно, ако се покаже една тъжна и страшна картина на нещо случващо се с животните по време на прекъсване на техния живот, че това би могло да помогне хората да се откажат да приемат тази храна. Обаче, може би и не може би, а е важно ние да използваме един друг метод на любовта, чрез който ние, развивайки близостта си с растителното царство, животинското царство, различните форми, които са създадени около нас, всичко, ако ние го обикнем и започнем да виждаме цялата съвършеност на начина, по който е изградено, ние всъщност по този начин бихме могли много по-добре да разберем смисъла да приемем тази вегетарианска храна, този начин на мислене и живот. Т.е. чрез любовта ние да го изберем този метод съзнателно, тъй като иначе в нас би могла да се събере една тъга, една жалост, която по-скоро да ни тежи, отколкото да доведе във времето до едни по-благоприятни вътрешни условия в нас. В Библията, в Битие, глава 1, по време на създаването на шестия ден, когато Господ е създал зверовете и човека, той им е дал и насока с какво да се хранят. Ето, давам ви всякаква трева, що дава семе, каквато има по цялата земя и всякакво дърво, чието плод е дървесен и дава семе. Това ще ви бъде за храна и на всички земни зверове, на всички небесни птици и на всяка гадина, която пълзи по земята, да има жива душа. Дадох за храна всичкия злак златист. Началото на духовния живот е вегетарианството. То е начало и на възпитанието, защото духовният живот включва ненасилието. Вегетарианството ни помага да развиваме чиста любов към всичко създадено. И ние се стремим да осъзнаваме великата промисъл, работата, която върши съществата от ангелските иерархии, тъй като всичко е изградено чрез живата разумна природа, която е създадена, която е изградена от напреднали същества, завършили своето развитие. Когато растенията израстват, когато природата се развива, както е през пролетния сезон, това е един момент, в който ние
може още по-съзнателно, то е като един процес, който работи вътре в нас, да се опитаме да наблюдаваме как всичко се развива. Как пъпките се развиват още зимата, лятото, пролетта може да ги наблюдаваме, как израстват, как се създава цвета, как се оформя плода, как той озрява. И целият този процес ние може да го разберем и като един процес, който работи вътре в нас, защото всяка една мисъл, действие, чувство се развива в нас като едно семе, което се посажда в благоприятна почва, което израства и дава също плод. Когато ние дори приемаме една храна, ние бихме могли да получим много повече от нейните сили и качества вложени в нея, ако ние дори я наблюдаваме как е изградена. Как е изграден един лист, как е изграден един плод, на къде е насочено семето, как се захранва, по какъв начин самото семе получава силите си чрез пъпната връв, която е свързано. По този начин между нас и това, което приемаме, се създава една жива връзка и ние много повече се обогатяваме. Когато вегетарианството се оформи в нас като сила и ние работиме за развиването на нашия висш аз, в нас се поражда желание да може да работим и колективно по още по-разумен начин, без да се получава движение в стадо, което би било един неразумен метод, който да продължава в бъдеще. И вегетарианството ни помага хем да работим заедно, хем и всеки един от нас да може да е една цялостно добре изградена личност. Ние сме скачени съдове и ако ние работим в посока на тази чистота, ние по този начин, колкото по-съзнателно го вършим, помагаме и на останалите хора. И те по вътрешен път разбират нашите опитности и във времето, и те биха могли да достигнат до това. И все пак е важно да разбираме важността на цялото многообразие, без да се опитваме да ставаме всички еднакви. Защото ние сме клетка в космичния организъм и нашето отношение към него е подобно на отношението на клетката към тялото, към която принадлежи. Всяка клетка живее за организма и получава сили от него. Такова е отношението на човека към цялото. В живота на човека и на цялата природа всичко е резултат на колективната дейност, колективното усилие. Ние може да помислим и за различните видове живот, които съществуват и към какво, коя част от тях принадлежим или към какво се стремим, защото има живот, който живеем само за себе си, живот, който живеем за другите, за обществото и живот, който живеем за разумното ни общо единение. И животът за себе си и за обществото е частично разбиране на живота. Животът за цялото е за великото разумно начало, което включва и живота за себе си и за обществото. Това е една цялостна картина. Разумната природа възпитава човешката душа, за да научи тя великия урок на единството. Когато човек причини страдание или насилие на когото и да е, нарушил е закона на единството. Поради тази причина човек ще мине през страдания, за да разбере, че всяко страдание, което причинява на другите, всъщност го причинява на себе си. Може да си представим как ние сме свързани помежду си, като на едно дърво. Един може да е част от корена, друг да е клон, трети да е листо, четвърти да е плод. И ние помежду си, чрез соковете, които протичат в дървото, сме като скачен съд и една мисъл, една идея, едно чувство, едно усещане се развива помежду ни и отива все по-нагоре, така че да може да стане все по-чисто, благородно и да може да се приложи. Може да имаме мисъл, която всеки ден да ни ръководи и тя да бъде в това да сме винаги доволни и радостни от всичко, което ни се случва и това по такъв начин ще изгради в нас тези качества, че ние дори и да имаме трудности,
да може така да ги приемаме, че да виждаме смисъл в тях. Ако мислим за качествата, които вегетарианството изгражда в нас, може да говорим за много качества, но има няколко, които във времето наблюдавам колко са ценни и колко дълбок смисъл има в тях. Тези качества са свързани с доброто разположение, което ни е важно да сме свързани от утринното ни ставане, до вечерното ни лягане, до нощния ни сън. Всичко трябва да бъде изпълнено с добро разположение. Защото то зависи от знанието да имаме самообладание, а то предполага силна воля. Силната воля, във времето я укрепваме и ни помага по все по-добър начин тези идеи, които ни се пращат, да ги реализираме. Доброто разположение е естествено състояние на човешката душа. Ние трябва да имаме добро разположение, за да развиваме нашите дарби и способности, вложени в нашия организъм. А едно добро разположение, което ние бихме могли да имаме към другите, се основава на това ние винаги да имаме високо мнение за хората. Защото обикновено, когато има някакъв вид на разбирателство, то е когато ние мислим, че сме по-напред в еволюцията от другите хора. А когато ние имаме това разбиране, че всеки един човек е проводник на определени добри сили, че ние всъщност всички работим в нашата еволюция, то по този начин ние бихме могли да се освободим от тези кармични връзки, които бихме, вероятно имаме още от миналото с някои същества, които в даден момент усещаме, че имаме неприятно отношение с тях. И чрез това добро разположение и високото си мнение за тях, ние разбираме колко много може всъщност да научим от всеки човек. Защото ако се съсредоточим върху добрите качества на всеки човек, независимо какви външни прояви има, ако намерим поне едно добро качество, поне няколко добри качества, то всъщност бихме могли много да се обогатим и помежду ни да се създадат такива живи връзки, че всъщност да се освободим от старата кармичност и да създадем една свързаност, която да протича помежду ни. Следващото качество, чрез стремежа ни към чистота във вегетарианството, е придобиването, развиването на мекотата, която всъщност ние вътрешно изначално имаме. Тоест всеки човек има вътрешна мекота, просто не винаги има способността да я прилага навън. И като говорим за мекотата, е много важно да помислим и за мекошавостта, тъй като това е едно друго качество, което е в другата посока на мекотата. Докато мекотата ни прави гъвкави. Мекотата позволява ние да приемем условията около нас, всичко, което се случва по такъв начин, че да сме винаги радостни и доволни. Мекотата подготвя пътя за любовта. За да може да бъдем издръжливи в живота си на всякаквите условия, на каквито сме подложени, тъй като това е ценен метод за укрепване на нашата душа, ние е важно да имаме тази мекота. Водата в своето движение, чрез нейната мекота, върши голяма работа, тъй като тя има непрестанно движение. Тя има мека упоритост и може да достигне навсякъде, но тя не го върши насилствено, не го върши с удар. Тя го върши чрез своята мекота и възможността да достигне до всяко място. Ние може да мислим как да проявяваме мекота към себе си, към другите, към Бога и все по-голямо разбиране да имаме за всичко. Нека основният стремеж на нашата душа и дух е да сме свързани с живата разумна природа и да изпълняваме волята Божия, тъй като за това сме пратени. Да поставим доброто за основа на думът си,
правдата за мерило, любовта за украшение, мъдростта за ограда и истината за светило. Като част от заниманията днеска, бих искала да ви насоча към идеята да наблюдаваме и вие също да се насочите към идеята да наблюдавате едни малки прояви, които са създали, например, плодовете. Тук при нас сме донесли череши. Бихме се радвали да ви почерпим с череши, да си вземете колкото желаете и да наблюдаваме плода, тъй като черешата е един много виш венерен плод, да помислим как е изграден, колко е кръгъл, каква форма има, какъв цвят, какво усещане, дали има аромат. Може да го опитаме, да видим вътре как е изграден, семето на къде е насочено, костилката. И по този начин ние може да създадем една друга връзка с самия плод. Нека да се опитаме да видим тази висша проява, която се е оформила, материализирала в един такъв плод и всъщност по този начин много повече да приемем от него. Защото колкото по-осъзнато, а не механично приемаме една храна, толкова повече тя ще ни дава. Ние ще се захранваме не просто чрез нашите стомаси, а ще може да се захранваме чрез това, което идват като висши идеи в нашата мисъл. Всяка една храна, особено плодовете като символ на една велика чистота, бихме могли да разберем колко много са работили светлите същества, за да я създадат. Черешата има в себе си един висок идеал. В нея има само една костилка. Може да си помислим за различни плодове, като например ягодата. При ягодата има много семенца, които са от външната страна на плода. Те също са колективен плод, защото семенцата не са индивидуализирани ли в отделни малки частички, например, като при благородната малина, но все пак има разлика в изграждането на храните и ние колкото повече ги наблюдаваме тези прояви, ние всъщност по вътрешен път ще разбираме какъв смисъл има вложен в тях. Когато човек навлезе в живота на вегетарианството, когато започне да работи в духовния път, той може да си мисли, че ще се освободи от всички трудности. И си мисли, че може би това ще е един твърде лек път, един лек път, който ще го освободи от всякакви противоречия. И първоначално в нашия живот настъпва едно изпразване на чашата от старите ни разбирания и във времето бихме могли да започнем да се освобождаваме кармично от предишните наши натрупвания, което се случва понякога и чрез различни болестни състояния, които ние бихме могли да разберем по един по-дълбок начин, като се опитаме да намерим изначално откъде е тръгнало състоянието. Така че нека да не приемем вегетарианството като един лесен път, а като един съзнателен път, чрез който да развием всяко едно наше отношение и да го видим във все по-голяма светлина. Ако ние във времето наблюдаваме нашите действия, бихме могли да ги анализираме, да ни дойдат идеи как нещо би могло да се извърши без да достигаме до крайното му осъществяване. Т.е. ние бихме могли да бъдем много по-прозорливи, много
много по-досетливи, много по-ясновиждащи заради развиването на тази наша наблюдателност. Чистотата във вегетарианството ни помага, тъй като мислите ни стават по-бързи, мислите ни стават по-чисти, по-възприемчиви. И ако говорим за движението на светлината, която е мерило за бързината, то бързината на ума е много по-голяма и може да бъде много по-голяма от тази на светлината. И този начин на живот и хранене ни помага да имаме много по-бърза мисъл. Но не бърза мисъл, която да е френетична и грубо човешка, а една бърза мисъл, която да възприема тези трептения, които идват от космоса. Ние виждаме връзката на нашите решения и действия. По този начин ние се развиваме и индивидуално, и колективно. И тези няколко качества, добро разположение, мекота, смирение, търпение, това са качества, които ние във времето наблюдаваме, че ги развиваме. И колкото по-съзнателно това се случва, толкова повече ние ще придобиваме. Нека да развиваме в нас любовта, радостта, мира, търпението, благостта, вярата, кротостта, въздържанието и нека те да стават все по-живи в нас, да действат, да виждаме, да чувстваме и да сме благодарни за всичко, което се случва. Съвсем кратко, защо обличност към колективно? Защо точно такава тема? Темата е свързана с идеята, към която ние всички се движим. Ние в момента до такава степен сме се индивидуализирали, че ако не бяха градовете, ако не бяха общите сгради, в които да живеем, не бяха животните, които да се жертват за нас, да ги гледаме в домовете си, най-вероятно всеки щеше да седи затворен сам със себе си в много случаи. И ние, колкото по-съзнателни ставаме, виждаме колко по-разумни колективни прояви бихме могли да имаме, защото всъщност живота на цялото, живота на колективността е това, към което се стремим, за да може ние като един общ единен организъм да работим за въдворяване на тези идеи, които ни се пращат. Живота за цялото е това, към което се стремим. Работата като една висша идея също е нещо, към което се стремим, тъй като хората обикновено до сега са били в живота на труда, в живота на мъчението, докато ние сега имаме стремеж да работим и то да не е свързано с получаване на някакво задължително заплащане, то е свързано с това да желаем да направим добро и то да бъде колективно за всички, защото доброто, което е добро само за един човек, то не носи благо за всички. Ако е нещо добро за всички и може да достигне до повече същества, то това означава, че сме на прав път в мислите си и в желанията си. Имате ли опитност в наблюдението на определени храни, например, като ги съзерцаваме към кой орган са свързани, дали усещаме какви същества са работили, защо е точно определен цвят, дали имате такава опитност с храната? Моята единствена опитност в това отношение така най-близко е с цвете. Понеже съм художник и още в ранните ми детските години, когато имах така задача за дадено рисуване, ми се наложи да рисувам карамфил. До тогава не бях се заглеждала така подробно. И всъщност усещането, което получих, беше, че вече го обичам този карамфил. Беше просто виждаш красотата в него, когато се загледаш.
до там не стига. Чак повече, нали, не съм. То не е нужно, разбира се, да влизаме винаги в живота с лупата в ръка, но ние наблюдавайки едни такива процеси, наблюдавайки как едно растение, едно животно, един плод, един зеленчук е изграден, всъщност може да видим едни потоци на енергия, които текат, и по този начин ние ще разберем, че всъщност тази сила, действаща в това същество, всъщност ще действа и в нас. И колкото повече развиваме ние, например, любовта си към животните, към животинското царство, толкова повече определени техни благородни прояви биха могли да станат близки до нас, но без това да е свързано с насилие към тях. Колкото повече ние виждаме красотата на билките, на растенията, на тези всички благородни прояви в живата природа, толкова повече, приемайки ги после вътре в нас, толкова повече ние ще получаваме от тях и ще се обогатяваме. Влюбването, нали, към растението, в случай към животното. Да. Че кажат хората, защо като ядеме, нали, животното, защо да не се обогатяваме? То всеки би могъл да се обогати, разбира се, по определен начин, но ако се обогатяваме чрез отношенията си с животните, ние всъщност ги приемаме без техните гъсти примеси, защото чрез когато животното напуска този свят по начина, по който хората в момента го правят, то в себе си развива, съдържа в себе си много страх и много мъка, и след това всички тези, освен, нали, другите токсини, които след това ще отдаде на човека, той всъщност ще предаде и този страх, тъга, мъка и в човешкото същество. Всъщност, колкото по фино усещаме чрез любовта си към животните, техните прояви, толкова повече ще се ползваме без да нарушаваме тяхната свобода и право на живот. Защото както ние имаме право на живот, така и те. И всъщност чрез употребата на животинска храна човек увеличава твърде много астралните си сили и става подобен на техните животински прояви. Но все пак това не бива да омаловажава хората, които чувстват все още желание да я приемат. Всеки, разбира се, трябва да се възпитава в такъв тип хранене или да има стремеж към чистота, но ако човек употребява растителна храна и се разболява, то по-добре е да намери храната, която е най-подходяща за неговото развитие. Защото може би това не е неговия метод. И колкото по-съзнателно човек разбира тези връзки, толкова по-малко обвинения може би ще насочва и към себе си и към другите, тъй като има причина за нещата. Някой ден всички ще бъдем насочени към употребата на чиста храна, към хранене с плодове, но това е път на еволюция и е важно да се приемем в цялото разнообразие. Тъй като това би довело до по-добро общуване помежду ни, защото от всеки може да научим нещо ценно и всеки има благородни прояви, независимо дали се храни само с вегетарианска храна или с месна. Има много хора, които дори да се хранят с вегетарианска храна, те вътрешно още не са се освободили от тези месоядни клетки, които живеят в тях, и тези прояви може да се проявят дори и в нашите отношения. Не е нужно само да гледаме храната, която употребяваме. Но все пак една такава храна предразполага към възможност ние да развиваме още повече духовните си сили. Което пак не означава, че другите хора не могат. Просто е един нов етап на чистота.